Сега ще има изстрелване тук. Чакаме колите. Ще гледаш, ще имаш околните бачи, защото от околните... Да своят джама. А? О, да свалиш джама, да. Покъпани. Това е. 120 за секунди. Скоростна отсечка. Трейсър, добре да си пъти стана. И както винаги, любезен към хората. Културен. Културен. Това ми хареса само. Беше хубаво. Въпросът е да го е снимал животно. Не знам, не разбрах да се... Да е останало място.